Тръгва тарикати и тарикатки. Ние сме го и Радо. Е, това е по-различната спортна поредица в YouTube. На предела, където мотивацията е в големи дози. Днес не случайно сме тук и тичаме като аута ви по това шосе. Опитваме се да покрием нормативите за фитнес модел. Макар и все още да нямам визията на фитнес модел. Важното е да работим. И в тази връзка днес ще ви срещам с един наистина работещ човек, вдъхновил цяло едно поколение. Човек, който е сядал на една маса с шейхове. Някой това са фенове, брат. А, добре. Нека фен. Човек, излучващ увереност, сядал на една маса с шейхове, а плочките му са по-нацепени от пирамидите в Египет. Инфлуенсър преди да съществува думата инфлуенсър. Всъщност той е един от първите инфлуенсъри в България и в света като цяло, май не знам. Но преди да се срещнем с нашия гост, да обявим новият ни giveaway за този епизод. Това са тези аминокиселини, които ще бъдат подарени на този, който успее да напише в коментарите. С каква скорост премина нашият гост преди близо 10 години? На сензора. На тунела в Люлин. Може да се включвате в този giveaway да участвате, за да спечели тези аминокиселини до 2 седмици след качването на този клип. Естествено трябва да ни последвате, да харесате видеото и да натиснете камбанката, за да може всеки път, когато качваме ново видео, да бъдете известявани и да разбирате за това нещо. Точно а сега, така. Дали ще може да ми направиш само малко от тези, за да ги пробвам? Ето, заповядайте по едно БЦА. Ева! Това е с вкус на грозде. А, грозде. Май, това ми е любима вкус между другото. Да. Но то си е като сокче. Като сокче, да. Ето, значи Лазар Ангелов да ти се резервира БЦА. Къщи! Хората на тебе как гледат тук в България? Защото ние сме сега много така, как дори сме притеснени даже. Нали, когато бях по-млад, идваха някакви такива много надъхани. Такива сега по-скоро по-нормално, по-човешки подхождат, говорим си. Да. Аз ако трябва да подхода емоционално, ще е много тежко. Той има снимки на бала с твоите така боксерки. Вижда за Рангел. На бала? На бала? Да. Аз се знам от 15 годишен сигурно. Аз си мисля, че си руснак в началото. Защото викам, къде българин с такава физика, викам такова нещо, няма как. И после някой беше ми казал, че си българин, викам да бе. А то, нашето е странното, че примерно нали, хода по някакви експота и идват хора, нали? Повечето, които идват при мене, вече не са деца, нали? Преди идваха някакви тинейджери, а сега са вече някакви нали, хора на около близо 30 години. И примерно идва някакъв 2 метра, е толкова огромен. И ми вика, ей, заради те, почнах да тренирам. И аз си вика, бате, добре, как? Аз отначало нали, имах някаква популярност във Фейсбук, обаче не бях излизал нали, от България. Тогава не знаех, нали, виждаш, че някакви те лайкват, ама реално не си го виждал наживо. И първия път, нали, който... Първо бях в Лондон, мисля, че и някакви хора снимаха с мене. И след това беше в Египет вече, когато отидох и там вече имаше много хора и аз тогава осъзнах, че нали, това не си е някакво... Тия хора са истински. Не са някакви там. Преди да. Колко години беше това? Преди 10 вече. Някъде. Преди 10 години, да. Тогава не беше толкова популярно да имате инфлуенсъри, да има инстаграма. Аз нали, не знаех точно какъв съм. Нали, знам, че съм популярен от социалните мрежи, но не знаех точно как да се наричам. Нали. Да. И не знаех тази дума инфлуенсър не съществуваше нали, тогава. И за първ път 2015 се сблъскахме с тази дума, че вече значи сте намерили някакво да. Название за хората популярни в интернет. Какво за тебе инфлуенсър? Какво е в днешно време, нали, повечето го асоциират с някакви хора, които снимат някакви продуктчета. Но реално не би трябвало това да е. Какво трябва да е? Хора, които имат някакво влияние върху хората, което да е положително в повечето случаи. Не трябва да е свързано единство с някакви рекламки и така нататък. Ok,
Какво ти беше чувството тогава? За първи път отиваш някъде, някой те иска ти да рекламираш, да се снимаш нещо. Спомням как си, се чувстваше? Отиваме, имам съдружник. Аз когато почнах с един съдружник, Явор, защото аз не знаех добре английски. И започнах с него, нали, 50 на 50 всичко беше. И нали, появява се някаква оферта там да ходим за снимки и така нататък. И си спомням, той ми, нали, отиваме там, кацаме. И двамата общо заедно имахме около 700 лева. Отиваме на хотела, където е. И той ми казва, виж, а ти ще се държиш като звезда тук. А, така. Ще се държиш като звезда, държиме позиции тук, пазариме повече да ни платят. Нали, за тази фотосесия, за рекламите. И аз викам, добре, ще се държа. И отиваме в хотела. И той човек на гишето вика, вие нямате резервация. И стаята струваше някъде толкова, колкото общо за една вечер нощувката беше. И аз викам, бата, каква звезда се правя, тук не може да си платим стаята да снимаме, бата. И какво направихте? Нищо, оня, който ни е поканил, нали, изкочи от някъде, скара се на оня, каза, нали, така да ще чакам гости. И така, и настанах. За звезди, трябва да се настанат. Да. Какво беше да съм звезда, да седа и да мълча? Нямаш първо никакъв опит, ти идваш там от Люлин и трябва да седиш на някакви нали, бизнес срещи и да преговаряш. По-добре да мълчиш в началото и само да анализираш. Да. Но пък това нещо ти пречи да се развиваш. Защото, примерно, в днешно време нали, не тренирам чак толкова много, но всеки ден общувам, ходя по бизнес срещи с хора от цял свят и някак си така се понаучаваш. И самия ти израстваш като личност. Защото преди това само седях, мълчах и нали, не знаех. Очаквах нали, другите да си свършат работа. Аз ходя само. Твоята работа е била да се кръсиш там. Да, общо взето това колко беше. Колко време беше това, така както казваш, само мълча и слушам? 2-3 години повече. Докато 2-3 години, да. Придобиеш увереност и знаеш какво е бизнесът. Да, ама някак си аз не исках да... Аз исках да тренирам. Исках да тренирам, това ми беше готино и казах, виж, аз бизнеса не е за мене. Ти си движи нали, нещата, всичко. Аз просто искам да тренирам и ти ми казвай какво да правя. Нали, бизнес страната ти я движи. Нека да, всеки да си знае работата. Когато ти в Египет, тогава наистина се почувствах. Вече на върха. Да, друго, че бях на ни викнали с няколко други човека и нали, усетих, че мен ме третират по-специално от тях. Защото имаше някаква конкуренция, но нали, ти не знаеш на кое ниво си, на кое ниво си, да, не можеш да усетиш, но по лайкове там и някакви такива неща. Аз може би, защото нали, в България имаме едно мислене, че ние сме по-зле от другите и пак аз така винаги си подхождах. Докато, примерно, отидох и видях, че виж, мене ме третират по по-специален начин от другите. Самия факт, че аз бях с 4 човека, от които аз съм викнал да пътуваме, другите бяха сами. Второ, че аз ходех с охрана, бях в отделен хотел, другите бяха всичките заедно, нали? Другото беше, примерно, че хората към тебе идват повече за снимки. И примерно, че като излизаме всички ни представят, винаги нали, аз съм последен. А какво беше първия билборд, като си видя? Каза ли си, брат, успях вече, това е? Казваш си, успях. Какво си казваш, като го видиш това? Паква сметка, тя е пълна, брат. Кога билборд си кладен, не си казваш, повярвай ми. Когато видиш билборда и нямаш пари, си купиш протеин, кутия протеин, казваш нещо не е наред. Това по-скоро си казваш. В началото не съм изкарвал добри пари. Като имаше билборд твой... Да, но... Смисъл, изкарвал съм окей, нали, за тогава ще ти съм готи, обаче беше такова време, когато не знаеш какво да правиш. Един вид сега, когато си популярен в интернет, знаеш, пускаш там дрехи, добавки, каквото можеш. Аз бях в някакво позиция, където нямам първо възможност. Популярен съм, но не знам как да я използвам нали, за този момент. И нали, окей, вървяха нещата, но не съм бил нещо супер. А когато видя, че се случват нещата нали, в този период, когато леко-полеко виждаш, че катериш нагоре, има ли някакви трудности, които са по пътя нали, са те карали да си мислиш, че може би няма да се случи и нещо е така да те демотивира по някакъв начин? Не, нямаше. Всичко ти е било, вече си бил сигурен тогава, като си видял, просто си казал това е. Аз си спомням, имаше един момент, в който лятото, дискотеката, в която работех,
като охрана, лятото не работеше и имах един период от 2 или 3 месеца, в който не работех. Бях събрал някакви пари за лятото, нали, да изкарам през това време, докато отвори дискотеката. И точно в същото време си пуснах там сайта за тренировъчни програми и така нататък и почнах да се промотирам в интернет. Не изкарвах, беше потръгнал до някаква степен, но не изкарвах достатъчно пари, колкото да се издържам. И си спомням, че ми звъннаха и ми казаха, нали, отваряме, нали, коя си дата си на работа. И аз точно това трябваше да взема решението. Или да продължа с това нещо на 100%, с което съм започнал, обаче не е сигурно. Или да се върна на работа и пак да не мога да му обръщам толкова внимание. И тогава си спомням, че си взеха решението и казах, не, аз повече не се връщам и си продължих само с това. Въпреки, че не беше сигурно. Но другото беше, че бях придобил някаква популярност и си казах, сега пак трябва да седа на вратата на дискотеката, обаче хората ще ме познават, ще ми е малко кофта. Но ето, че не се върна. За сега да може някой ден да се върна, да се знае. Аз съм такъв, че смятам, че в живота нищо не ти е гарантирано, освен смъртта, нали, и данъците казват. И общо взето аз съм на този принцип, не знаеш утре какво ще случи, така че... В кой фитнес ще ходим? Кое джима ще ходим, е старата школа, да види. Сега са сменили, да, малко уредите, там се освежили, вате. Ти там, оттам почна, май? Аз там си тренирам, аз съм много олдскул. Само чакай, сега ще ти покажа колко съм олдскул, бате. Погледни колко съм олдскул, бе. Е, толкова олдскул съм, бе. Е, си като мене, да. Е, вижте колко олдскул съм. Е, да. Това ми е телефона. Едва е, работи. Ама моя счупен. Е, да. Еми, това е. Не държиме на технологиите. Но... Да. Започваме с... Говорим с хипец. Гръбче ли ще ходим? Да. Как гледаха вашите на това, че искаш да станеш спортист? Никога не са ме спирали това нещо, никога не са ми казвали. Нали, не го прави това нещо. Но защо, например, не ми казахте, че малко и на образованието да наблегна, нали? Защото обикновено това казват родителите. Защото ако не се получи със спорта, нали, трябва да имаш някакъв план Б. Ти имаш ли го? Ти имал ли си аз, това? Аз, примерно, никога не съм имал. Не съм... Без, нали, план Б. Без план Б, да, всичко слагам на едно място и какво стане, нали? Което, нали, не е чак толкова правилно. Според тебе не ти ли е точно това помогнало, нали, по някакъв начин да стигнеш до тия висоти? До някаква степен, нали, е помогнало, но представи си, че ако не ми се е получило, какво тогава щях да правя? Според мен е добре да има, по-добрия вариант е да има план Б, но, нали, въпросът е, че като имаш план Б, който, нали, ти е образованието, ти на него трябва да му отделяш доста време, така че на план А също той страда малко от това цялото нещо, но по-добре е да има план Б, защото шанса, нали, да ти да успееш в едно нещо, не е 100%. Е, много е малък. Или една травма и всичко приключва. Когато имах травми, тогава въобще не исках никой да ме знае. Но защо? Ти си говори много за тези травми сега. Ами защото ме беше срам от начин, по който изглеждам и хората, когато, нали, хората ме асоциират с тяло, с мускул. Mm-hmm. И когато ти вече не изглеждаш по същия начин, един вид си казах, мислях си какво мислят другите хора за мен в момента. It was 2017, the summer of 2017, you know, I decided to that I will be in the same shape again as I was before. I'm gonna stay home, I'm gonna focus on my shape because I look like shit now. And after 3 months, I'm gonna show you how great I am. And the pain came back, so I had to stop, you know. And the pain started spreading all over my body, so I was even worse than before. In 2018 it was probably the hardest part because I had another surgery on my leg. I had very big surgery with cartilage replacement. Okay. Yeah, at the same time I had pain on my hips. Wow.
Yeah, and at the same time I developed a condition which is called coccidinia, which you have pain on the tailbone. I can't lay on my back. The pain was so bad and I couldn't relax. I started hitting my head in the wall. Какво минава в мозъка на един човек в един такъв момент? Какво си мислиш? Какво си мислиш? Аз в този момент си удрях главата, защото искаш шибаната болка да се премести от някакво място в друго, разбираш ли? Защото по принцип човешко тяло може да усеща до 2 или 3 болки силни. И аз един вид исках да ме боли някъде друга, за да ме боли от операцията. Общо заради това го правих. Исках моментната болка някакси да изчезне. А винаги съм знал, че това нещо не е вечно. Въпросът е, че не си го представях по този начин да се случи рязко. Представях си, че след естествено къща мина 30 години, леко по лека ще почне да намалява цяло това нещо и трябваше просто да го пренеса на друго място. Но не го очаквах толкова рязко да се случи. Welcome home. Missing you made me stronger. Then I'd be Superman if I fly around the world. It wouldn't take me longer. Then it wouldn't be on. Как излизаш от този път? Как не тръгваш към едни пороти? Защото има наркотици, алкохол и така нататък. Ти замислил ли си се въобще за нещо такова? Не. Да избягаш от тази реалност, която е болезнената. Ами някак си, нали, обществото ми показва, че това път до къде води, мен ми е ясен. Нали, ако почнеш алкохол и наркотици, ясно е къде ще свършиш. Поне на мене ми е ясно. Нали, няма да е добре. Така че не съм го имал никога като някаква опция. Решението беше да си променя, нали, естествено болката премине, която е физическата. И да си променя малко възгледите за живота, че не това е да имаш мускули, да си известен е най- всичко в света. Което за мен е преди това беше, защото... За тебе това беше всичко в света? Ами да, защото преди това като си живял по нашите стандарти нормално, но може би за някои хора по-бедно. И когато това нещо ти е дал финансови възможности, ти е отворил света пред тебе, за теб това нещо е всичко. Но има и други неща в живота. Аз като бях на 20 и примерно някакви хора ми казват, абе ти много тук, нали, дават ми акъл, някакви по-възрастни. Аз, абе, ти какво ме занимаваш, това чичка, какво ме занимаваш, разбираш? Какво ме занимаваш, глупости, аз това чичка. Пичове, които са на по 18-20 години, мога да ви кажа, че живота продължава и след 30 и след 40, така че мислете и за тогава. Ти така ли правиш отгоре палците всичко? Да. Аз преди така правих, обаче от това ме заболе. А, от това ли е на тебе? Ами, и това е, защото всичко отива тук. Мисля, така като сложиш контра и се разпределя повече на тия пръст. Да, че всичко е на предмишници. Да. Аз като гърба и аз го правя. А гърдите като правиш лежанката пак така, нали? Много рядко си... Аз сега обратно, и аз така правих. И сега след контузите всичко е така прав. Да, ама на колко време ми трябва, за да разбера как трябва да променя това упражнение, за да не ми причинява болка, когато имаш травма. Първо, кое упражнение трябва да махна, нали? След това с какво да го заместя и ако нещо ми причинява болка, какво да, нали, как да променя ъгъла, нали, за да не ме боли. Вече си изградил, предполагам, някаква такава. Да, обаче с на принципа проба грешка, защото права нещо, боли ме, значи така не става. Нещо трябва да променя, почва да мисля, окей, как ме боли като го правя. Примерно и така. В момента вече не правя, примерно, тяги, гребания, такива не правя. Имам дискова херния и с дисковата херния малко по-внимателно. Правя повече машини и така. Да, и сега ще правим отдолу. Въпросът, че тук не съм го... Да, въпросът, че не съм го пробвал, нали, ти казвам, че ще отседа нова тази машина. Добре. Сега ще го видим, става ли за нещо. А сега с това правя малко по-широко. Защото иначе ме бъдат раменете, ако го правя с стандартното. Да, ще го видим сега как е това.
не мога да тренирам, нали? Имам някакви физически болки. Чувствам се депресиран, супер депресиран заради това нещо. И си казвам, добре бе, в момента има хора, които са много по-лошо физическо първо състояние. Много по-лошо финансово състояние. И те не са депресирани. Значи, какво означава, че проблема ми не е физически, проблема ми е в главата. И един вид, трябва да си променя целият възглед за това, което ми се случва. Трудно ли се променя този целият възглед? Пътя труден ли е да го промениш? Ами, не знам, мене ми се случи така, че психолога по някаква причина ми помогна. Някакси дава ти някаква друга гледна точка на нещата, да ти покажа, че това не е най-важното. Защото аз също примерно сега в момента ходя на психолог и аз. И мога да кажа, че наистина това е човек, който може да ти помогне и да ти даде различната гледна точка, която ти не я виждаш. Да те именно, да се замислиш. Именно, да, точно. И ти се замислиш за някакви неща и започваш. Да, наистина е така. Обаче ще ти кажа, че аз примерно питах някой приятел, който имал някакви проблеми и ходих при психолог. И ходих при първо две жени, които бях психолог. Не ми помогнаха. След това отидох при един мъж, той ми помогна. Трябва да намериш, значи правилният човек. Правилният човек, да. Аз смятам, че жената е много трудно да разбере, че мъжът е устроен да... Мъжът е завоевател. Мене ме измъчва факта, че аз не мога да прогресирам в шибания живот. Разбираш? Да. Нали, те могат да го разберат, че мъжът е така. Обаче не могат да ти съчувстват. Не могат да ти кажа, пиш, разбирам те, че много е шибано това нещо. Много е шибано да седиш у вас и нищо не мога да правиш и живота е така да ти минава. Особено като има желание да правиш. Да, а да има желание всъщност. Е, какво ма, все едно да обяснявам някой, където не тренира, че много обичам това и не мога без него. Да, сега той не може, може по някакъв начин се опита, обаче не мога да го почувства. Ти каза някой да ти съчувства, да го почувства ти в тези тежки моменти и сам ли беше? Имаше някой до тебе? Не, сам бях тогава. Когато си нагоре, не ти трябва никой. Обаче когато паднеш долу, трябва да имаш някаква подкрепа. Още една серика. Може да се затруднява. Аз усещам на помпване. Поне аз отдавна не съм тренирал гърди и гръб комбинирал. Аз преди си тренирах по една мускулна група, ама сега не ми е някакво... А ти си тренирал всеки ден тогава? Преди тренирах всеки ден и само по една. Нито една ден почивка. Еми, поне кога почивах, да. И един път седмица. Кога ми решил? Да. Което беше доста рядко. Да, аз така се пребах, защото бех тренирал 35-6 дена подред. Да. На макс? То не може да се възстановиш така. И всеки ден си на... Ами да, примерно сутринта там всичко ме боли, обаче пак не има какво да правя и айде пак ще тренирам. Да, иначе си знам, че нали, не е добре, че трябва да починя. Мисля, ти къс станеш, бате, сутринта се събудиш и... Ама и тялото е да встанеш от легото. Ти е ясно, че не трябва да починеш, може би. Да. Но няма такива почивки. Има една фотосесия, да си спомням твоя, все едно е така като си представя, мога да я видя отпред пред мене. С една тениска, да си е така скъсал, да. Там пресата ти направо е като имам чуш, че е 60 см дълга. Бата, да. Аз едвам седях такъв на... Какво яде тогава горе-долу за тази? Последните 9 дена бях на безвъглехидрат, на нули. И пиех много зелен чай и кафе, само за да мога да имам някаква сила. И на тази фотосесия, примерно, бях взел и тежести. И си спомням, че едвам ги дигах. Те бяха някакви на 50% от това, с което тренирах. Нали, обаче нали, на цената на релефа. А друго бях взел диуретик за тази фотосесия. Така че съм обезводнен. После имах един много дълъг период от година и нещо, година и половина, която седях постоянно на ниски въглехидрат, както ти каза, и тогава травмите ми стартираха, това си спомням. И аз опитвах хем да кача, хем да седа релефен и си спомням, че бях в една позиция, която може би и ти си стигнал, където тренираш на 100% и то седиш един същ, даже надолу тръгваш. Нали, 2018-та и това, което каза ти, горе-долу тогава ми се случваше на мене. Травми, болешки, операции, имах херния и така нататък. След това затвориха COVID. Готвех се за едно състезание, 4 седмици преди него затвориха всичко, отложиха ги. Обаче в един момент нали, случват тия неща.
и усещаш един вид как се изплъзват тия неща, как си ги изпускаш. Абе, дупка направо си беше. Почнах да игра видеоигри, направо затворих себе си сам, нали, сам самичък. Добре, че тогава беше жена ми да не дигне малко. Да, ето примерно, човека. Ето като има жена, нали, помага ти в тежките. Обаче ние мъжете, знаеш какво правим понекога? Като се качиш горе и забравяш малко за това нещо. Аз по себе си съм го усещал, примерно, защото приятелката ми помага, кога ми е тежко, нали? Обаче после като ми стане добре и казва, какво ме занимаваш тук? Защото вече разбираш и не разчитал, не, имам, мога да си изгледам с приятели и такова и ми е готов. А не трябва да е така, нали? Ама, да. И след това, нали, когато се случват нещата и те ми звънят от Мъсълмения и там от самата, нали, самата федерация ми звънят. Как си, кога ще можеш да се готвиш вече 2021, аз нямам някакси желанието отвътре и си викам това. Почваш да се питаш, нали, това нещо всъщност трябва ли ти, за тебе ли, да. Заслужава ли си, какво трябва да направиш? Та ми е интересно, първо, нали, ти ако си в някаква такава ситуация, тогава какво би направил? Ако съм тогава, аз бях първо, по моите разбирания, да успееш, трябва да си до някаква, до голяма степен егоист. Аз затова не съм искал и да имам и приятелка, и деца, и така нататък, защото имах една единствена цел – да успея. Друга цел нямах. Ако ме питаш сега в момента, аз съм в подобно положение на тебе и за момента, нали, мога да натисна да влеза в по-добра форма, ама си казвам, то заслужава ли си, какво като влезна, нищо няма да стане повече. Някакси по-балансиран съм. Нали, отделям време на приятелката ми, отделям време на бизнеса, на тренировките и така общо взето, да, баланс. И се чувствам по-добре така. В смисъл, аз самия се чувствам по-добре. Отколкото постоянно да се форсирам да бъда в топ форма, трябва това да направя, трябва това да направя. Не знам, ти при положение, че в момента имаш и дете, нали, наистина за какво ти е това нещо? Ако някога искаш пак да го правиш, ти ще го усетиш. Виждал съм при някакви хора, дори имат семейство, но в един момент пак почва да се състезават. Според мен, ако мине някакъв определен период от време и ти усетиш, че пак можеш да натиснеш както преди, ти ще го направиш. Но не мисля, че трябва да се форсираш, все пак имаш по-важни неща, да си баща. Ти гарантирам, че това е нещо, е по-важно, отколкото да печелиш състезания, да впечатляваш хората. Кое е нещо, което най-често питат хората, като срещнат? Не мога да се това. Брадата, какво правиш за брадата? Това ли е най-честият въпрос? За брадата. Да. А нашето, какво е най-странното, че нали, фитнеса и социалните мрежи са префърнали мъжете в наполовина жени. Качвам си някакво видео там в... Нали, питам хората, да ме питат някакви въпроси. Те знаеш какво ме питат, знаеш какви чест, много чест въпрос. За челюстта как да си направят, веждите как, как си така, веждите някакви такива. Какво да правят срещу оплешивяване е такива. Абе, пише това, защо си въобще тия важни неща? Ти си мъж, бе, не трябва ти да си, нали? Разбирам, че се стремиш да изглеждаш добре, но чак до такава степен си... Да се вглеждат, да. Въпросът, който и някой на да, голямото да. Притеснение, някой видял, че ми уредял косата и... Гледа, ти уредял косата и ми пише някакъв коментар. Абе, пише, това ли ти е проблема, че ти уредял косата, бе? И това са някакви нормални неща, ти си мъж, бе. Hi guys, today I'm gonna show you how I do my haircut and my beardcut by myself. Ти си един от хората, дето вкараха тая мода с брадата, май. Да, ама той аз имам някаква вина за това по принцип. Да, аз допринесох, да, обаче въпросът е, че трябва да разберат хората, че на мъжа не му е силата във визията. Не трябва, това не му е силата, това е за жената важно. Ама това казва Лазар Ангелов, който работи с визия цял живот. Да, обаче, виж сега, на мене друго, на мене визията ми е била работа. Да. Нали, ако някой дори ме е виждал, аз това само си някакви един павиан си. Разбираш, не постриган и такова. Цяло, обаче, ако трябва да снимам нещо и да свърша някаква работа, естествено съм се постригал. Обаче, чак до такава степен, това не е нормално. Нали, вече това са... Имат психически проблеми хората. И не е окей. Не е окей. Еми, разложи го на картия. Еми.
Пробвай така. С единия напред, единия отзад. Малко назад, е така. Е така. Елате, той е 35 кг, какво те дърпа? Как е възможно? Просто е така, лягаш малко. 35 кг дърпат наша. Възможно ли, какъв е начин според тебе да станеш инфлуенсър, ама наистина успешен в днешно време? Не мога да съм, нали, както казах, олдскул, вишни телефон. С този олдскул инфлуенсър ли съм, аз с този телефон според тебе? Аз не съм вече в тия неща, не ги разбирам. Сега като бях в Дубай, виждам някакъв румънец там, къде е популярен. Да. Някакъв тикток. И ми вика, аз правил тикток по 50 кг на година. Не на година, а на месец. И викам, добре, как ги правиш ти? И той ми обяснява, че пуска някакви... някакви лайфове, някакви... Лайфове, да. И вика, и ти трябва да правиш това. А бате, викам, ти нормален, аз съм на 38 години и ме ще се занимавам с тия глупости. Не намирам логиката в това нещо, но то пише ми, вика, че прави по 50 000 евро на месец прави. От някакви такива глупости. Сяда за 2 часа, да. Човека. Значи ти не си замислил да станеш сега TikTok-er. В момента тиктокър. Не, аз виж, как да ти кажа, в един момент взех решението, че искам да давам нещо, което е полезно на хората. Нали, тази глупост, къде правят това нещо, не знам с какво е полезно тия къде го гледат, освен че им взима парите, им губи времето. Нали, аз за себе си взех решението, че искам до някаква степен да всичко, което правя, да е свързано с да помагам на хората. Да ги образувам за някакви неща, които аз съм научил през живота. Нали, по едно време употребявах малко TikTok и нали, там има едно действие, което само така правиш и гледаш. Да. И в един момент се хващам и викам, абе, бате, за какво го правя това нещо? През този половин час можеш да направя нещо полезно, не да седа тук да гледам някакви тъпоти. Изгледал съм 200 видеа, където утре ни едно не помня. Виж, това е проблема, че те са толкова бързи. Да. И по-хубаво да гледаш по-дълги видеа, които по някакъв начин можеш да научиш нещо. Revolt is an extra strong pre-workout formula that will give you increased strength, endurance and focus during your workout. Joint Pack is a unique product that combines multivitamins with joint support supplement. You want to build muscle? Here's a couple of things that could be useful to you. Тея добавки от кога е това нещо? Ами 2 години някъде. Аз си го изпих, да кажа. И Fitness NOBG са официален дистрибутор за България, ако някой иска от Fitness NOBG. Огледаш ли се за някакви новости да се развиваш в други посоки? Не, аз имам няколко бизнеса в момента, в които в тях си действам и така. Преди това всичко, което, нали, имаше един момент, в който хората идват при мен с идеи и казват, това ще правим, това ще правим. И аз казах, о, супер идея, почваме. А не си правя сметка, че, нали, ти му трябва да обръща внимание на това нещо. Да, нали, само изисква като, време. Да, аз само на възоснова на потенциал започвах така и в един момент усещам, че то не можеш да обърнеш внимание на всичко и то не върви. Демек, трябва да се фокусираш на няколко неща, които знаеш, че можеш да ги поемеш и това е. Правил съм, може би, над 10 бизнеса, някои от тях са фалирали, може би половината. Не са били успешни, но нали, пък другата половина са достатъчно успешни. Okay guys, now I'm gonna show you the brand new LA7 gym in Cairo, in Arkham. Let's go! Като ги кара, сте бил побоявал сте зали. Да, ама защото тук съм си свикнал. Не знам. На мене не ми харесва да, как ти кажа, хода в някаква зала, къде има душа. За мен примерно не ми е готино тия в някаква зала и да няма с кой си кажа, една приказка и да... Нека в мене ми е социалния контакт тук, разбираш. Тук разтоварвам психически, не. Знаеш какво, с годините по-трудно се адаптираш към промените. Това при нас усеща, нали? Знаеш старите хора, където ако им смениш нещо там в апартамента или в къщата, къде и те се чуват какво става. Mm. Нали? И така с годините аз примерно, си смена телефон, ми е някакво неудобство после. Не искам, че има нов, искам си това, къде съм свикнал. Аз съм така, човек, аз съм така, не знам, сигурно съм устарял много бързо, защото аз много мраза да сменям неща. От 20 годишен съм стар. Това ли те спря да, или беше друга причината да не живееш някъде в чужбина? Защото предполагам си имал възможност да отидеш да живееш някъде. Какво те върна тук пак? Не съм намерил някакво друго място, където да кажа,
Да, тук... Това е моя дом. Да, да, тук много ми харесва, искам тук. Всяко място си има някакви куцури, разбираш. Е, какво е това, което го прави вкъщи за тебе? Ами, че съм си свикнал и си знам всичко къде ми е, както в... И с кусурите си свикнал. Да, и с кусурите съм. Е, именно, да. Свикнал си тук, нали, с кусурите. Примерно ходя някъде за по-дълго и се върна тук и... Абе, гледай това, тук малко си е мизерия. Виж ли, брата, виж, тук ли живея? Да, обаче па, после една седмица си пак си свикваш да, така. Да, да. Нали, тукашните кусури, де, си ги знаеш. Дори като отида в Дубай, си казваме, бати жегата, тук мога ли да живея? Си, нали, харесва ми, но си казвам, цапна на тази жега, обаче тук, примерно, лято не мога излезна, се разхода никъде. Какво ще правя? Само седа в помоловете. Повече ти даде или повече ти взе тази слава? Е, определено повече ми даде. Аз по принцип не съжалявам дори за травми, даже съм благодарен за това, което ми се случило, защото това те изгражда като човек. Иначе, може би, нямаше да осъзнава много неща. Осъзнах, че всъщност силата на разума е най-силното нещо. Един вид тялото ми, като стана, наколкото я съм, то няма да е толкова силно, няма как да е. Но това, което е тук, може да се седи много повече време, един вид издържа на времето. Така че реших да се фокусирам по-скоро върху силата на разума, отколкото върху тялото ми. Аз вече си спортувам така за тонус, разбираш ли? Mm-hmm. Просто да ми е готино да се чувствам добре, да съм активен. Примерно понекога хода се боксирам, не искам съм някакъв дървар, разбираш ли? Днешната тренировка е приключена, така че какво да кажем тук? Какво повече има да кажем? Много ти благодарим, че се съгласи въобще да участваш в това нещо. Че се поговорихме, че направихме тренировката заедно и въобще ще се върза на нашите екари да изкараш това време с нас. И като за финал един дълбок въпрос. От всичко преживявам през живота, който е най-големия урок, който научи? Всичко е в главата. Всичко е в главата? Да. Това старите хора го викат, ама то трябва да... Има истина, защото съм казвали. Но то си е истина, въпросът е, че ти трябва да стигнеш да може да го разбереш. Знаеш, беше чест. Знаеш, огромна.